Господи, отвори очите на тези, за да видят. Продаваше за 18 сребърника и четвърт кафе бил във втора. Да слава на Твоите име, така те моля да послиш цялото земно кълбо, всички държави, всички народи, най-после и България, да дадеш онова съживление, Господи, който го даде преди години на хибридските острови. Така те моля да послиш България, да послиш властниците, от които съм взет и знае, че много ги обичам, Господи, привличи ги да дойдат на покаяние. Господи, молим, че са подготвени за срещата, която не предстои да направим с Тебе. И сега На сутринта Йосиф дойде при тях и ги видя, че бяха смутени. И попита той фараоновите царедворци, които бяха с него в господаревия му дом под стража и рече: защо лицата ви са тъжни? Те му отговориха: видяхме сънища и няма кой да не ги разтълкува. Йосиф им рече пръчки. Тя се разви, съпна завърза грозде, което озря. И фараоновата чаша беше в ръката ми. Взе и ме изведи от този дом, защото аз съм откраднат от еврейската земя, а тъй също и тук не съм направил нищо, за което да ме хвалят в тъмница. Ето, на главата ми 3 кошници. В горната кошница имаше всякакви фараонови ястия, приготвени от хлебаря. На третия ден, рождения ден на фараона, фараонът даде пощавка на всичките си слуги. Брат Иване, много хора ще кажат сега, като те слушат: това са летящите чини, дето от време на време ни посещават земята. Летящи чини няма. А има ангели, архангели, херовими и серафими. И понеже аз така виждам тези същества, нали, не един път, не 2 пъти, някой казва: за Илия зет е от извънземни. Не е верно. Той е зет с небесна колесница. Така че аз виждам няколко пъти небесни колесници, с които идват при мен. Един ден ще ви кажа за тези колесници. Дойде при мен един ангел с небесна колесница и ми каза: дойдох да събирам в тасалите. Аз не знаех какво значи това. И той ми каза: Иване, сега ще видиш. И видях група вярващи, как той ги взима един по един, завива ги в бялото платно и ги слага на колесницата. Така я натовари хората с колесница, на колесницата, и каза на име, и като дъгата от земята се поеха към небето. Аз много съжалявам, че не записах името й. Така че извънземни няма, имат само това: Божие войни и други нечисти сили. Но извънземни, други цивилизации, това е ветър. Понеже нашата власт водеше борба против Бога, не казват, че има ангели, а казват, че има извънземни. Няма такова нещо. Има само Божие воинство и нечисти сили. И затова тези колесници, които аз съм видял, нали, на няколко пъти, ми дадоха сила да бъда свидетел за Исус. Защото аз, когато бях на пост на партията и когато още не бех се изявил, един ден двора на партията каснаха 2 души ангели при мен с небесна колесница. И аз като видях, много бех така, бех да ме вземат и мен да се заминавам, обаче виках така: да им метна автомато и пистолето, да заминавам за космоса, за горе, за рая. Обаче те говориха, че ми предстои много сериозна работа. Работа с милиция и партия. Обаче те ми се явиха, за да ме подкрепят духовно. Тези същества беха до 2,5 метра голями. Колесницата, двора на партията, се освети от нейното присъствие. Ама колесницата с такива различни цветове, които аз не мога да ги опиша, толкова красива. Сияеше двора на партията. И аз... Коне нямаше. Както леките коли нямат коне. Ама толкова красива работа. И стояха малко и пак като единия край така избягаха в небето.
Аз много исках да ме вземат, даже казах, Господи, до кога ки чакам, искам да си дойда вече при тебе. Но не ме взеха. Те дойдоха да ме подкрепят, че имах сериозна работа с вас. Нека да ви кажа, тогава беше много жестоко. Мен ме вземаха за най-големия враг на комунизма, враг номер 1. Един политически нямаше да го гона толкова, колкото мен. Защото те казал Марс, Ленин, немало Бог, пък аз го виждам. Как да се съглася сега?